Здравейте и добре дошли в нашето обяснително видео «Основи на генеративния изкуствен интелект и грамотността за дипфейкове в творчески контекст». Част от съфинансирания по програма Erasmus Plus проект Deep Tech за творческо доверие. В това видео ще научите какво представляват дипфейковете, как работи технологията зад тях и защо развиването на грамотност относно дипфейковете вече е основна професионална отговорност за всеки преподавател. И така, какво точно е дипфейк? Накратко, това са медии генерирани или манипулирани от изкуствен интелект, които карат даден човек да изглежда така, сякаш казва или прави нещо, което никога не е казвал или правил, а технологията вече е изключително достъпна. Двигателят зад повечето дипфейкове се нарича генеративна състезателна мрежа или GAN. Мислете за това като за две AI модели, които се състезават помежду си. Едната създава фалшификат, а другата се опитва да го разпознае. Те продължават до убедителен фалшификат, който минава незабелязано. Това става бързо, а резултатите са поразителни. Ето основните видове. Смяната на лице заменя лицето на един човек в съществуващи кадри. Клонирането на глас възпроизвежда нечий глас само от няколко секунди аудио. Генерирането на видео от текст създава изцяло нови кадри по писан сценарий, а дипфейковете в реално време могат да манипулират вашата идентичност по време на видеоразговор на живо. Практичен съвет. Ако нещо във видеото ви се струва леко странно, неестествено мигане, леко размазване около линията на косата, аудио, което не е напълно синхронизирано, доверете се на този инстинкт. Тези микронесъответствия често са най-ранните улики. Едно нещо трябва да е ясно. Не всички медии, генерирани от изкуствен интелект, са злонамерени. Изкуственият интелект създава мощни образователни инструменти, симулации и креативно съдържание. Въпросът винаги е за разкриването и намерението. Беше ли ясно обозначено? Дадено ли е съгласие? Заблуждава ли се аудиторията? Ето как това се прилага на практика и ефективно в класната стая. Workshop за разпознаване на дипфейкове протича последния начин. Покажете на учениците 3 версии на един и същ видеоклип. Една истинска, една с помощта на изкуствен интелект и една изцяло синтетична. Не им давайте никакви насоки предварително. Помолете ги да гледат внимателно и да решат сами. Ключов педагогически ход. Не разкривайте отговорите веднага. Нека първо учениците сравнят бележките си в малки групи. Разговорът, който следва какво ви накара да му се доверите или какво ви се стори нередно, е мястото, където се случва истинското учене. Конкретен съвет за преподаватели. Изградете заедно с учениците си кратък контролен списък. Заедно определете 5 визуални или аудиосигнала, които могат да подсказват за дипфейк. Закачете го в класната стая. Преглеждайте го всеки път, когато представяте нов пример. След това помолете учениците да намерят реален случай на дезинформация, свързана с дипфейк, в новините, социалните мрежи или професионалния живот и да го представят в клас. Презентациите пред връстници, които следват, са последователно сред най-ангажиращите сесии, за които преподавателите съобщават. Целта не е да направим учениците параноични. Целта е да ги направим прецизни и професионално бдителни. Ето какво трябва да запомните. В свят, в който виждането вече не означава автоматично вярване, грамотността относно дипфейковете е отправната точка за всичко останало в отговорното обучение по изкуствен интелект. Едно практическо предизвикателство за следващото ви занятие. Покажете на учениците си видео, без да им казвате дали е истинско. Наблюдавайте как реагират, какво поставят под въпрос, какво приемат без да се замислят. Този разговор ще ви покаже точно върху какво да съсредоточите преподаването си. Започнете с малко. Едно видео, една дискусия, един контролен списък. Това е достатъчно за изграждане на класна култура, ценяща истината,